Отбелязваме Международния ден на книгата и авторското право. Целта е да се насърчи четенето на книги и книгоиздаването. За първи път денят е отбелязан през 1995 година и е част от календара на ЮНЕСКО. Самата дата, 23 април, е избрана, защото на този ден през 1616 година са починали Мигел де Сервантес и Уилям Шекспир. На тази дата също така са родени Морис Дрюон и Владимир Набоков. Международният ден на книгата винаги е бил насочен главно към младите хора и подрастващите. За да насърчава младите да открият удоволствието от четенето на книгата, тъй като те са свикнали да прекарват времето си пред телевизора или компютъра. Денят свидетелства както за гениалността на великите автори в миналото и настоящето, така и за нуждата от образование и култура, които черпим от книгите. Освен на книгите, днешният 23 април е посветен на авторското право на писателите и творците по света. То заляга в правото на интелектуална собственост и защитава труда на творците. В България от две десетилетия се организират различни инициативи, които припомнят, че 23 април е Световният ден на книгата.